В България има много красиви места, които всеки българин е добре да посети. Едно от тях е природният феномен Белоградчишките скали. Представляват жълто-червени камъни скулптури, които се извисяват до 200 метра височина. Намират се в близост до град Белоградчик. Времето ги е изваяло в пречудливи форми, а човешката фантазия им е дала интересни имена. Твърди се, че са били нужни милиони години на природата да създаде тези скални образования, които са били дъно на отдавна изчезнало море. Сред скалите на Белоградчик можете да видите една от най-запазените български крепости, наречена Калето. Изградена е още преди основаването на България, тогава, когато земите ни са били част от Римската империя. На много места днес се забелязват останки от постройки, зидове, парчета от тухли, фрагменти от керамика. И до днес за този приказен каменен свят, обгърнат мистика, се разказват вълнуващи легенди. Белоградчишките скали са сред най-привлекателните природни чудеса на България.